Бате, настина съм нещо, просто ми е много запушен. първо трябва да се изкъпа с гореща вода да се напара, защото допреди 10 секунди се правих на тегъв, ама утре ако съм болен и настина ще ми е тъпо. Ама това няма значение днес. Важното днес е, че сега тръгваме към фитнеса, за да се видим с Виктор. Виктор е един печага, който открих в TikTok и е на 16 години и вдига 160 от лежа. Днес ще отидем, ще направим една тренировка с него, ще видим как това изобщо е възможно, ще видим дали е натурален, най-вероятно е. И ще го питам някак си да ме научи как и аз на 17 години, поне 105, 107, 102,5 нещо, поне над 100 да е. Да вдигам. Той на 16, 160. Преди да излезем обаче, да ви напомня да оставите по лайк на това видео, първо да снимам 2000 лайка и се абонирате за канала, защото гоним 30 000 абоната. Отнема една секунда, безплатно е, знаете ги тези неща, просто ги направете, няма нужда да ви казвам всяко ново видео. Днес, защото съм леко болнав, както ви казах, знаете, че като сте болни много апетит нямате. И закуската ми беше супер бедна, изядох един скири, 30 грама, 50 грама, нещо такова зърна закуска. Леко съм гладен, в същото време не съм гладен, но се оправим. Сега! Без повече обяснение, трябва да тръгвам, защото отново някакси ще закъснея за всичко. Преди да излезем, и една бомбонка си хапна, че днеска специален повод. Ето тия с портокал, много сухой, но са много калорични да е. Стигнах до булевард България, сега обаче си нямам никаква идея как да стигна до шибания фитнес. Затова Google Maps. Сетих се къде е този фитнес. Ей, нещо интересно. На времето по тия улици минах, 8 клас да хода към Флейма е там. Дълнопробната дупка, мама му шеба. Сега вървя по същите улици, ама хода на фитнес. Гледайте 3 години разлика какво е. Ей, влезнахме в фитнеса, който го поминах 3 пъти, бе, по-ще ви покажа да видите вратата каква е странна. На 3 дози цитрулин съм, от Проф Nutrition с промокод DLBL10. Сега след малко почваме да загряваме и ще навъртнем едни гради. В фитнеса сме, това е Виктор, 06, 160 от лежанка. Аз още не го приемам да се разум това. Брат, и аз. Какво започваме сега? Брат с загрявка, трябва да намеря един червен ластик, малко се разтегна и след това е така ще се разтегна на лостовете и ще почне. Хубаво, да намерим ластик. Ево, ти си подвижен. Боица, боица, боица. Днеска за първ път карабия загряваме, защото днеска ще се пробва 170. Аз имам 100 съм доволен. Сега ще видим. Бях една седмица на отбор. Аз вчера се приех на тегъв, ходих на лостове вечерта, защото не ме писнаха в фитнеса. Да, и на стена да ева. Защото аз приех корено пресвърна приех и лежах в 100 дева. Лежах на някакво мокро малко. Тук на го същия мокро, защото студено. И играя какво? Сутринта се събуждам, не мога да си поема дъх. Аз специално започнах с лостове. И се прехвърлих на него и се реших лостовете и бях Не бе си бил и лостиче. Преди колко време това? Супер, колко време тренираш? 4 години. Стигнах до 35 набирания, 80-100 лодички и 140 лици. Ви викам, брат, аз някак да науча брат тук. 140 лици. Аз 40 едва много. Аз преди бях 70 кила. Аз не започнах да тренирам в фитнес по-сериозно за сила. Качих 20 кила за 4 месеца. Натурално? Натурално. Аз креатин и протеин никога не съм се купувал и съм взимал. Взимаш протеин от Проф Nutrition с промокод DLBL10. Сега плана 20? Да. Тя формата му е и седна. И какво? Имаш някакви надболешки по лаките вече? Нормално, а то на тия години като цяло... Баш за тия години не е нормално. Не, за тия години с тия кила, на мен още тялото ми не е израснало напълно и кости не са толкова здрави. И това е абсолютно нормално да ме болят лаките. Гледай се поребезно.
иначе до някакви. Ти ръцете, как си видиш? Така ли ходиш? Така. Какво си? Тия си ги взимам да кажем за 100 и нагоре, защото като държа килата, преди си бях разкъсан или разтегнал, не си държа да, и цялото се разтяга на ще си взимам всеки случай нещо друго. Нали аз най-вероятно без тях ще мога да си държа 170-180 без проблем, ама... За всеки случай ли си? За всеки случай. Да се убиеш нещо. Да. Точно какво се такова не обяснява, ама почнахме лъста, почнахме 60, той ги вдига както аз дигах лъста, сега ще сложи 100. То е сложно. Той ни десетки. Той стигна до 120. Една седмица не е... Какво беше? Една седмица болен? И сега слова 120. Трябва да си държи с най-хвален. Не бе, за добро виждане. За welcome. За завръщане. Тази думата си. Вчера съм седял да гледам Макуин след кавицата, докато играя Майнкрафт до 4,5 сутринта. Няма надежда за мен. 120 служи специалката всичко. Аз и не, това даже не мога да спомня. Вътре си... 100 кила на лежанка не съм вдигал, както бях 110-115 планини. Сваля меса. А в Дарес свичерчето, защото ще го пръсна. И как го се вика на това? Дай, две. В принципи ми тениски от Above the Rest, ама днес се прави да си взема от иконта. Другото ви уши. Дай. Брат, тая трябва да е малко по-нагоре. Това, малко по-нагоре трябва да е, ще ги направя по-перфектно. Аз не можах да го взема. Аз те питах точно това. Тогава не знаех. Ма ги вдигнах! Следващия път, сега ще сложим 105 или 110. Тук проблема е, след те ги вдигнах хубаво. Ето, тази дясната лента ми беше много надолу и самата ми ръка не можеше да се свие като хората. И затова почна да криволи. Наистина бях тежко. 110 ще ги бута днес. На 3 дози цитрули съм, няма какво да ме справя. Елементарно. Това са 105. Дай. Ще стане две пъти. Ако се бях напълно още малко, ще да ги бухна. Почнах да получавам пак тази гадната крампа от предното видео на задното бедро. Другия път ще ги бъда. Сега правим една хубава почивка. Той сега прави 155. Ако бутне 175 и ги чувства добре, на 170 ват. Още малко почиваме. Гледаме матч Челси срещу Уест Хем. Не бе, Уолвърхемптън е това. Я аз ти питам сега, какви добавки пиеш? Уест Хем Юнайтед. Верно е Уест Хем. След тази Челси да падна, това е важно. Какво пиеш, за да вдигаш 170 на ръча? Само витамини. Кажи ви. Ти записи. Витамин С, магнезий,
колаген, калци. Нито креатинчук, нито протеин. Аз креатин не съм пил протеин. Добре, как се храниш на по колко грама протеин приемаш? Никога съм следял сън, никога не съм следял какво ям и никога не съм имал тренировъчна програма. Добре, ако можеш да се следиш тези неща, да спиш хората и да можеш протеин, ти 200 ще правиш на тази лъжа до година. Някакво месец ще правя. Извинявай. Спирам с пауърлифтинг. Хочеш къпа? Я, хареса, имаш ли? Слава и моите. Подготовката за 160, почти 155. Аре, мата. Ще ги бутна. Бутнага. Ще го бъде? Аре, за видеото. Сега, той тежи 80 и колко беше? 83. Аз тежа 93. Моята горна, тази горица на мене ми е леко малко по-ласка. Това ще става ли, да? Става. Аз не съм махнал етикет още. Давай, по-върно не стана. Дева! Не съм да го. Промокод DDBL10 в сайта на Borderlands достъпка. 3 пъти по-зверски изглежда това, нали? Той се на севера, някакво повече да направя. Как изглежда? Стария Данчо тежеше толкова, плюс още 30 кг отгоре. Не било майка. Педата ще му се пръсна още. Това е за една седмица болен. Другия път? Това другия път ги има, само 170 не ги вдигна днеска, ама ще ги вдигна другия път. Не ги вдигна, стана, махна 2Т15 и викам, аз 140 ще правя малко за серии. Аз после 60. 140, аз гесвам 6. Добре, 5. Няма, той си изгори да е. Какво ти си говорим, обаче? Аз толкова справя с 90 за чеп. Не, аз специално съм отслабно, защото бях болен. С 140 принцип мога да направя 6 повторения. Спокойни. 6 повторения си имам в всяка бях болен. Бате, освен, че Виктор е тегъв на буклук, те и приятелите са му някакви зверски тегъви. Ето с бялата тенис, където го спотваше, крак с 170 за 2. Бил майката. Ма са много пауърлифтали въват. В смисъл, той сега ще направи още 2 серии с 140, ма ги прави през 15 минути. Аз ще направя още 2 серии с 80. След лежанката правим примерно един флайс и още нещо да напомпаме. Снимаме, защото, нали знаете, толкова не е в Инстаграм да се е случило. И аз си забегвам, защото трябва да се виждам с буфталите. Ям. Аз такава машина не съм виждал. Бат направо на Макс. Верно ли си това? Той верно служи Макс. Той верно ти пътна катища, но аз това не мога от такова. Но той тренира с слушалки, ама. Аз това ще моля го путна. Това ще моля го путна. Мога да го препъсам. Това път е доста добре, че Паундове ли са, бе? Паундове ли са това? Какво не пише килограми? може да се пълнува. Пише на това 140 кила. Аз 140 кила не мога да колко ще мога. Винаги ли така тренираш? Малко серии, дълги почивки, пауърлифтваш?
Ама ти се получава да е. Така си започна или отскоро почна? Не, така винаги съм се правил на цяло тренировъчна програма, много хора идват. Добре, за това, нещо тренировъчна програма, това че искам да обяснят, че идвам от фитнеса и каквото ми се прави. Той седи по 4 часа тук. Те ми показват някакви таблици, брат, с понеделник, вторник, среща. Това са на такива таблици. Това правя. Добре ли това? Го проблем. Махаме таблиците. Колко за 141-та серия, не да го бутна 5 пъти, почива 10 минути. От цяла татъка, аз ще правя така в следващите 3 месеца и ще видя дали мога бутна 120. Тук цяло много 130. Мисля, че ще ставам големи тренират хипертрофия, но в принцип Бата за ралев ще се тренират. аз това... И си какво ще да къташ, трябва да ти тренираш. Аз това говоря, в смисъл, виждал съм в доста видеа. Например, какво ще стане с кракатите, брат, това постните на стори в другия канал, който е джима. Какво ще стане с кракатите, ако клякате от 100 кг отиваме на 180. Те стават по-големи. Мисля, че ако тренираш за силата, така или ще станеш голям, след това можеш да се тренираш хипертрофия да изчистиш и да станеш релеф. Но по цял според всеки трябва да започне с сила да тренира. Първо за да натрупа мускулна маса и след това може да се прави каквото иска. Има нещо вярно. Значи, това, Виктор, ще снимаме едно друго видео с него. Аз снимам такова видео в канал, в който махам всяка една машина в моят фитнес. Тук машините имат повече кила, отколкото в атлетика. И ще снимаме видео с него. Гледай, той пак е маса. Той е българския Лари Уилс. Мисля, едно към носа. Катинарчето, бъската. Само ето не е 2,10. Аз това ще мога да го излепа. Да? Не. Трябва да можеш. Не отлепаш го. Дали машини от тук? Ние поспоряме да броим до отката. Нека цяло нас смисъл. Сега ще видим 170 кг на лежанка как изглеждат без тениска. Ти си масивен, бе, пич. Отиди там да го снимем. Аз днес като бях в банята и си мих зъбите, се чуих дали да не забравям нещо. Забравих да се обръсна. Трапец. Лад спред. Че трябва да се съберема. Как се правя спред? Така? Виж са, ето така смачкваш се едно гърба и след това отваряш лактите, гледаш, трябва да го усетиш, ето тук отваряш лактите и изпълваш главите. Стана ли мек? Да. Изглежда ти огромно, между другото. Натренирахме се, снимахме се за Инстаграм по-важното, значи се е случило. Байде, последете ми в Инстаграм да хитна 10к, направихме с нови снимки, мога да ги видите, линка е долу. Сега отивам да ям, защото ми стана лошо. Сега, примерно на флайс ми стана лошо. Сутринта съм на... така съм на по-малко от 500 калории. Колко? 6 следобета? Колко? 5,40 да е. Трябва да ям. Гледайте вратата. Как да разберете човек, че това е фитнес? Освен ако не почетеш това. Това е транспорта за бягство от фитнеса да е. Прекалих малко. Признавам си. След Макдоналдса се прибрах да спа и тотално забравих да го снимам това аутро. Затова го правя сега, една седмица по-късно. И хора, това ще това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, можете да го лайкнете, да се абонирате за нас, както и да ми шервате видеята, понеже няма страшно. Също така не забравяйте, че ако искате да си купите супер готини бижута, може да го направите от сайта на iStock.bg с промокод DDBL10 за 10% отстъпка. Качествени хранителни добавки, които наистина ви помагат докато тренирате и докато се възстановявате от тренировките. Може да се вземете от сайта на Proof Nutrition, за който отново има линк долу в описанието и за който отново важи промокод DDBL10 за 10% отстъпка. И вече, ако искате да си вземете готини спортни дрехи, както за фитнеса, така и за навън, къде става тениска, аз съм специално да съм се шляпал навънка. Може да го направите от сайта на BuzzDress, за който има линк долу в описанието и отново да използвате моят промокод DDBL10 за отстъпка на всичко в сайта. Аз бях Начо, се видим в следващото видео и...